Елхичките са много лесни и бързи сладки, които може да си направите от сега и да имате готови сладки за Коледа. Трябват ви само няколко съставки. Това са 125 грама крема сирене, 125 грама меко масло, 180 грама брашно, ванилия и след това захар за овалване на сладките. Също така ще ви трябват ето такива формички. В купата, която ще си замесвам тестото, си слагам всичките съставки, крема сиренето, маслото, което съм го оставила за няколко часа, за да омекне. Добавям си и ванилията. Може да използвате ванилова захар. Аз ще използвам ванилия на зранца. Разбърквам си маслото, крема сиренето и ванилията. Ако искате, може да използвате миксер. Брашното съм си го пресяла предварително и сега го добавям. Аз не използвам миксер, направо обичам тестата да си ги замеся на ръка. Тестото ми е готово и сега го оставям в хладилника за 1 час, за да може да се стегне и да се охлади. След 1 час тестото ми е вече охладено. Поръсвам си плота с брашно. Не слагам много, съвсем леко, защото тестото лепи. И си го разточвам.
Започвам да си изрязвам формичките. Формичките са доста, аз ще използвам 4 от тях и елхичките ще ми бъдат на 4 етажа. Трябва да си изрежете еднакви бройки от всичките. Звездичките си ги овалвам в захар, като леко ги потупвам и ги нареждам в тава с хартия за печене. След като си подредих всички елхички в тавата, ги слагам във фурната на 180 градуса за около 8-10 минути, леко да се зачервят. Ето ги и вече готовите изпечени сладки. След като изпекох всичките сладки, сега ще си подреда елхичките. Ако искате, може да си слепите елхичките с някакво сладко или с крем, но аз не го правя, защото така остават хрупкави. Ето ги и вече готовите елхички. Сега ще ги прехвърля в кутия за съхранение и ще ги оставя до Коледа. Надявам се, че видеото за тези елхички ви е харесало. Ако е така, дайте по един лайк за него, а ако искате да ме подкрепите, може да се абонирате за канала ми. Благодаря ви, чао и до нови срещи!